Видяхте го това. Хората се притесняват от вас. Моля ви, напуснете залата. Заповядайте. Благодаря ви, господин Председател. Уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаема госпожо заместник министър-председател, уважаеми господин заместник министър-председател. Преди да задам своя въпрос към госпожа Захариева, бих искал да подчертая, че несъмнено икономическите интереси на България предполагат членство на Република Северна Македония в Европейския съюз. И за ваше сведение, госпожо Захариева, всяко сътрудничество предполага участието на минимум две страни. И докато тук през цялото време чувахме какво не е направила Македония, Република Северна Македония, не чухме какво точно е направило нашето правителство, по-скоро вашето правителство. Въпреки изразеното очакване на българския парламент в декларацията от октомври 2019 за засилване на икономическото сътрудничество и ускорено изграждане на стратегически инфраструктурни проекти, за мен вашето правителство не успя да използва създадената още през лятото на 2017 година благоприятна среда и пропусна възможността за по-сериозно икономическо сближаване между двете страни. Практически втренчено в безспорно важния исторически въпрос, правителството спря развитието на двустранните икономически отношения. В БСП считаме, че правителството може да създаде най-малкото рамка за развитие на икономическите отношения и да постави на дневен ред развитието на конкретни проекти от двустранни икономически интерес. За съжаление, констатираме, че с блокирането на договора за добросъседство се възпрепятства работата на съвместната междуправителствена комисия и развитието на пълноценни икономически отношения. Правителството от 2017 до сега не успя да договори онези икономически позитиви за България, които са свързани с българското икономическо преразпределение в регионален план. Моят въпрос е, защо не се използват вече втори програмен период средствата от Европейския съюз за осъществяване на онова икономическо сближаване, което предпоставя и политическото такова, именно реализирането на проекта за скоростните ЖП и шосейни връзки между двете страни. Припомням, че именно премиерът твърди, че цитирам, там където има магистрали, има и инвестиции. Все пак, оставете ми 20 секунди да си довърша въпроса. Благодаря. По-малко. Защо ускореното реализиране на тези проекти не присъстват, например, в плана за възстановяване и устойчивост в рамките на следващото поколение Европейски съюз? Какви условия създаде правителството туристите от Република Северна Македония да стигат по-бързо до нашето Черноморие и не тласка ли правителството със своето бездействие в икономическото сътрудничество тези туристи към други страни? Благодаря ви. Коренно различни въпроси, господин Данчев. Госпожо Захарева, изберете се на кой от трите въпроса ще отговорите. Те не са свързани. И отговорете на този, който ви харесва. Заповядайте. Господин заместник-председател, господин Данчев, господин вицепремиер, дами и господа народни представители, не само икономически интерес на България е този, който води България в подкрепата на европейската перспектива на страните от Западни Балкани, но той е много по-широк от икономически интерес. По отношение на икономическата развитие, икономическата свързаност, много неща правихме. Всеки път, когато... Но сами разбирате, че ние не може да изпратиме наша администрация да дава разрешителните на нашия бизнес. Всеки път, когато имахме сигнал за дискриминация при обществени поръчки, за изкуствени административни пречки на наши инвеститори, там ние сме повдигали въпроса на най-високо ниво. Не само това, не само през посолството, не само през Министерството на външните работи, но включително сме изпратили примери към Европейската комисия за създаване на изкуствени административни пречки към български инвеститори. И това е била една от основните ни забележки. Да, може би ние има някаква вина. Но, знаете, когато така стана известно пред българските работодателски организации, че има пречки пред българския бизнес, аз разбирам защо инвеститорите имат съмнение и притеснение да продължават да инвестират там. И точно това сме им казвали. България, бизнесът си говори, те са обединени в работодателски организации. Не е добре за вас да създавате пречки пред инвеститори. По отношение на
свързаността. Има осигурени средства за коридор 8. Ми, освен ние да организираме обществените поръчки от името на Република Северна Македония, коридор 8 там трябва да се разбие. И пак казвам, те ще ги загубят тези средства. По отношение на свързаността в България. Не казвам, че имаме магистрала, не казвам, че пътя е 4 лентов, но със сигурност е в пъти по-добър, отколкото от другата страна на граница. Това не е оправдание. Съгласна съм, че една от пропуските през годините, не само на това правителство, е, че ние наистина не сме развивали добра инфраструктура и от двете страни. Но сами разбирате, ние може да направим всичко до границата, около там, от другата страна, и те средствата се отпуснаха за тях. Коридор 8 там не е достроен. И ние много пъти сме ги апелирали. Вашата икономика, вашия бизнес ще загуби тези пари. Това са 130 милиона. Помните в Триест? Всъщност най-много пари се отпуснаха в Триест по Берлинския процес от страна на Европейската комисия точно за развитието на тези коридори и свързаност. Но ние сами разбирате, не можем вместо тях да направим обществените поръчки. Не можем вместо тях да отидем да изпратим наши компании. Ако можехме, сигурно щяхме, но не са такива правилата. Не са такива правилата. И съм съгласна, че икономическото развитие... Единствено туризма обаче има напредък, тук не съм съгласна. Имаме повече туристи и от страна на България, в Република Северна Македония, поне в периода преди COVID, и от страна на Република Северна Македония в България.